Съм с моя приятел Иван Комшията. Его дена идва. И съм точно под Краневския баир, дето минаха двете ми най-добри години от живота. Младежки. 18-20. Иванчо ме върна в младостта. Тука. Да бе, моля те, аз съм вървял пеша тук преди, казахте, повече от 35 години. Да бе, като съм бил на 18-20 години. Ето го. Краневския баир с бившето ракетно поделение. Тихо, спокойно море. Безлюдни плажове. И Албена.